да се скрие, че се чувствам истински брат, ако мога друг свят да открия. Да открия живата вода и в нея там да се измия, да причистя своята душа, билков аромат да се опия, да се вгледам в други небеса, неизвестни, чисти и безкрайни, да открия нови чудеса, да узная страшните им тайни. Искам да почувствам близостта на предците преди нас живели. Искам да надзърна в тайността какви бури са ги враглетели. Искат ми се толкова неща. Иска ми се да си помечтая, да догоня своята мечта и да си поискам даже рая. И накрая искам да призная, както и каквото да мечтая, но със сигурност добре се знае, че за мен България е рая.